Здравейте, приятели! След като записах хорото няколко пъти без микрофон и се сетих, че нямам микрофон, сега да го направя с микрофон. Днес реших да представя Велешко хоро, едно от моите любими хора, много приятно. От Северна Македония, град Велеш, 2/4 такта в размер, 8 такта. Хорото е много лесно и приятно, не е трудно. Започва с 2 дълбоки пружинки с десен и ляв крак в посока надясно. Хвата е за ръце долу. Раз, два, два, два. Това са първите 2 такта. 3, 2. Значи първо имаме раз, два, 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 десен ляв, десен лост и се обръщаме към центъра на хорото. Подскок 4 такт с плитка. 4, 2. И сега имаме 2 преситвания с десен и ляв. 5, 2, 6, 2. 7 спусък 2 и се обръщаме
Пак в посока към хорото. 8-2. Как го направих? 7-2, 8-2. И десен трябва да остане свободен. Раз, два. 2, 2. 3, 2. 4, 2. 5, 2. 6, 2. 7, 2. 8, 2. Още малко. Раз, два. 2, 2. Дълбоки пружинки. 3, десен, ляв, десен. 2, лост. 4, 2. 5, 2. 6, 2. 7, 2. 8, 2. Още веднъж. Раз, два. 2, 2. 3, 2. 4, 2. 5, 2. 6, 2. 7, 2. 8, 2. Надявам се, че това ви беше полезно. Благодаря, че ме гледате. Ще се видим в следващото видео.